Здравейте, аз съм Радослав Стойков, а това е Контра. Изминаха и останалите два четвъртфинала от програмата на Европейското първенство и вече знаем всички полуфиналисти. Англия и Нидерландия се присъединиха към Франция и Испания, към очаквана четвърка, която ще определи новия шампион. За да си говорим с това, студиото сме с колегите Георги Коев и Мартин Стоичков. Здравейте. Здравей, Ради. Здравейте. Като че ли вчерашните двубои, които изгледахме, мача на Англия и след това мача на Нидерландия, потвърдиха това, което гледахме предишните дни, че може би красивия футбол го няма, но в крайна сметка фаворитите стигат до своето. Преди да започнем детално да говорим за двата двобоя, смятате ли, че това са заслужените полуфиналисти в този поток? Говоря за Англия и Нидерландия. Ами, той въпрос винаги е малко спорен. В крайна сметка, след като са стигнали до там, вероятно са заслужени. Истината е, че тези отбори повече достигнаха с класа и с опита на самите футболисти и с това, че тия футболисти знаят как да печелят трофеи, да печелят големи мачове, да преодоляват такива спънки и трудности, а не толкова с демонстрирана много голяма класа на самия терен и страхотен футбол. Това, което много фенове, много специалисти и така беше голямото желание все пак на такъв тип форуми да гледаме много красив футбол, изпълнен с много голове, сякаш както и друг път често се е случвало, всъщност е заменен от прагматизма и просто желанието да се достигне до тези най-важни мачове, до последната фаза, до трофея, до това, за което всички са отишли. Интересното е, че нещата малко се промениха. Защото ако помните, че ви върна към самото начало на турнира, много голове, много интересни срещи, всички бяха така много възхитени. Вижте колко атрактивни сблъсъци, а сега пък гледаме точно обратно. Никой не. То не само, че трудно се стига до голове, ами трудно се стига и до реални голови положения и много такива сюблимни ситуации пред вратите. Аз искам да коментирам това, което каза Георги, фактът, че отборите на Швейцария и на Турция не бяха по-слаби от своите опоненти по никакъв начин. И двата става имаха своите шансове да се класират на полуфинал, но индивидуалната класа, за която той каза, наистина направи разликата. Видяхме в няколкото минути за Нидерландия, в които успяха да обърнат, за каква вихрушка завя турския национален отбор и какво се случи точно. От друга страна, Англия, въпреки допуснатия гол в края на матча, успяха да се вземат Букайо Сака за едно фантастично индивидуално изпълнение. Естествено, си поговорим малко по-късно, по-детално за самите срещи, но това, което казваш ти и което каза Георги, съм абсолютно съгласен, че индивидуалната класа в тези два мача наклони рязко везните. Ами нека да преминем тогава към двобоя на Англия детайлно. Двобой очаква с интерес най-малкото за това, че очакванията бяха тима на Саутгейт най-накрая да покаже нещо. В крайна сметка показа ли нещо? Ами, честно да си призная, сега малко е скучно да повтарям едно и също за стила и играта на Гарет Саутгейт и начин, по който той поддържа своите футболисти. Мен направи интересно тактическо така впечатление, това, което той реши преди двобоя, да заложи на 3-4-3, огледална схема на тази на швейцарците. Опита се по някакъв начин, може би, да шокира, да изненада националния отбор на Швейцария. Не знам доколко се получи. Самия факт, че там едни такива безкрайни неразбори в идеята Букайо Сака да играе халфбек. Изобщо начинът, по който той разпределя силите на футболистите чисто тактически, мене ме озадачава постоянно. Самия факт, че така тимът отново беше бавен, беше много муден, скучен за наблюдаване. Успя, както казах, с индивидуална класа да се измъкне и от този матч, но за мен лично отново не впечатли по никакъв начин. Ти, Георги, оправдаваш ли тактическата промяна, която Саутгейт наложи в този двубой? Тактическата промяна я оправдавам, да. Имаше някаква логика в това, което го направи. Иначе съм съгласен с това, което им Мартин каза. Даже ще го допълна по-скоро, нали? Ще тръгна от това, което ти каза. Нали, дали сме видяли нещо според самия Саутгейт? Да, той каза, че това е най-добрият мач на Англия. Не мисля, че повече добър. Да, може би до някаква степен е бил. Всъщност, смятам, че всъщност най-добрите минути на англичаните бяха в първия мач с Сърбия. Иначе в допълнение на това, което Марти каза, аз ще продължа с няколко неща по повод представянето на Англия и ще кажа така. Според мен първо Саутгейт, което ние вчера си говорихме долу в редакцията, Саутгейт продължава да бави изключително много смените. Отборът след 60-та минута започва да изглежда адски изтощен. Нали, тук някакви проблясъци. Всъщност, да, той Сака, който играе на най-непривичните си постове нон-стоп, всъщност за пореден път е в обща линия най-острия футболист и той, който показва
показва нещо различно и внася някаква острота, внася някакви проблясъци на класа, защото футболистката Фолдън вчера на практика трябваше да играе на позиция, която му е супер удобна. А ние не видяхме нещо, кой знае колко по-значимо от него като индивидуално представяне. Белингам на мен лично ми прави впечатление, че той играе, продължава да играе с голямо желание, но той човек ми изглежда адски уморен. Аз на момент имам чувството, че той ще седне на тревата и ще каже, трябва да бъда сменен, защото нямам въздух. Той дори го каза в изказване след предния матч, че на моменти той се чувства ужасно изморен. Иначе самия тактически подход на Саутгейт имаше повече логика. Да, изглеждаха по-сякаш добре самите футболисти, по-комфортно се чувстваха на терена в тая схема. И те я познават добре, защото той не я ползва за пръв път, той преди е подхождал по този начин. До сега обаче не видяхме на паместото този начин на игра. Дали не беше с цел само срещу този конкретен съперник, както ти спомена, играеш по сходен начин, или просто така може би ще му бъде идеята и може би така ще продължи занапред? Ами честно да си признаем, с оглед факта, че вече идват много сериозни опоненти. Ирландия вече на финала, ако се стигне до там, с още един много голям отбор, когато играе с трима типични страни бранители, със сигурност имаш много повече сигурност в дефанзивен план. Само ще те допълна, че не са типични. Кай Уокър е... Да, но знаем, че Кай Уокър, да, често... Да, да, което когато говорим за трима бранители, единият много е модерен от времето, mm-hmm. както Клоп успя да го... Клоп, разбира се, Гвардиола успя да го наложи един странен защитник, който да бъде много по-подвижен, както говорим за Кай Уокър в този случай. Като цяло англичаните е хубаво да имат и план Б. Този план Б не изглеждаше много впечатляващ, но пък го има в ръката си Саутгейт. Мен ми се иска обаче да си поговорим за индивидуалната форма на футболистите, нещо, mm-hmm. което на мен ми прави много, много силно впечатление. Един Хари Кейн, който вкара, не знам, над 40-50 гола, е наистина бледа сянка на това, което сме свикнали да виждаме. Факта, че има моменти, в които той се опитва да прави разликата не само с завършващи удари, ми с подавания, влизане в дълбочина и така нататък, но за мен лично не трябва върху това да се фокусираме, ами върху ситуацията, че самия Хари Кейн също не изглежда свеж, не изглежда много остър пред гола, няма го това, как много модерна дума в момента, тази аура, която той по принцип демонстрира в наказателното поле. И за мен от това англичаните страдат страшно много. Също важи за Фил Фолдън. Ето вчера, днеска казах, преди малко си коментирахме, че Фил Фолдън много беше критикуван Гарет Саутгейт, че не му се дава възможност да играе на любимата си позиция, именно зад нападател или леко така да се нарече фалшива деветка. Вчера получи такава възможност, отново по никакъв начин не впечатли. Така че ние говорим за не толкова впечатляваща работа на Гарет Саутгейт, но индивидуално отбора на Англия, самите футболисти до момента не показват най-доброто от себе си. Марти, общо взето описа това, което видяхме, не можем да го скрием. Според тебе трябва ли Саутгейт да продължи по този начин и в полуфинала? Имаш предвид тактически, да, или по-скоро и като и промени? Казал същите промени. Футболисти, защото, както знаем, той не обича да прави промени. Той тактически, според мен, не само че трябва, ами ще го направи, защото според мен той видя повече сигурност, видя отбор, който се чувства по-комфортно на терена и според мен ще продължи по този начин, още повече това, което и Марти каза, че той от тук нататък по-слаби отбори няма да среща, ще среща само по-силни. Иначе той като индивидуалности, според мен, е хубаво да направи някакви промени, но пак ще кажа това, което ти каза. Той не обича да прави промени. Още повече, че ние коментирахме и предни предавания, той направи един такъв избор, че всъщност състава, който доведе в Германия, в момента не му дава кой знае какви възможности да направи промени от първата минута сега. Защото той, ние виждаме, да, окей, той реши, че ще залага на Пеберечи и Езе повече, отколкото на Джаред Боуен, който влизаше повече в началото на първенството. Нали, прави някакви такива промени, но те изглеждат стандартни и това не изглеждат футболисти, които да почнат от първата минута. А в същото време пък отбора има нужда от свежест, има нужда от енергия. Аз бих отличил един футболист, който на мен ми допада. Знаете, вие така веднага ще ви стане малко... Ще ме разберете. Но Коби Майно, според мен, вкарва повече енергия в халфата линия и те имаха проблеми първите 2-3 мача с партньора на Деклан Райс. Сега Деклан Райс изглежда по-добре с Коби. Освен това, той... тая му прогресивно желание да тръгва, да внася малко суматоха в противниковата халфа линия, централният защитник сега се чуди да стои ли до Хари Кейн, дали едния да се изнесе напред. И защото това създава суматоха, което
сега той самия футболист още е млад и няма тая класа, но, но внася разнообразие. Този свеж полох, извинявай, ще прекъсвам, този свеж полох, който виждам в националния отбор на Испания. И Нико Уилямс и Ламин Ямал не са футболисти, които са все още изградени топ класи играчи, но с тази непредвиденост, с този талант, който те разполагат, наистина правят разликата и дават нещо различно на Испания. Коби Мейно е футболист, който дава същото, което дават Ламин Ямал и Нико Уилямс, и аз наистина съм фен на това решение на Гарет Саутгейт. Това е едно от положителните неща. Какво друго бихме откроили в този матч на Англия или като цялостно развитие през първенството, което все пак трябва да похвалим? Ние какво да откроим? Това, че отбора показва психика. Да. Въпреки всичко, уморени са. Не виждаме най-доброто като отигравания, като класа, като някаква креативност, всичко, което очакваме в крайна сметка от тия футболисти. Обаче виждаме психика. Англичаните вече колко десетилетия хората винаги така подхождат, и то напълно оправдано, подхождат по този начин. Това е отбор без психика, отбор, който може да загуби преднина от два гола без никакви проблеми, отбор, който винаги може да се издъни, стигнали са до дуспи, там пък съвсем вече няма психика и нали 100% отпадат. Отбора показва психика. Втори пореден матч се връща в матча в края, късни голове, всъщност дигане на оборотите, когато вече видиш, че нещата очевидно не върват на добре. Вчера супер спокойни и така много класни дуспи срещу отбор, който всъщност играеше по-добре в края на матча, играеше по-добре в края на продълженията и изглеждаше по-подбора, който е сякаш по-близо до това да спечели. Да. Изведнъж англичаните излезнаха 5 от 5, без никакви драми, абсолютно спокойни. Сякаш си бяха абсолютно готови да стигнат до полуфинала. Те нямаше колебания. Това е процес на изграждане на страна на селекционера или просто трябва да го дадем на самите футболисти? Значи ние, както казах, доста критикуваме Саутгейт, но той със сигурност има огромен пръст в това, което прави отбора. Георги каза дуспите, аз искам да вметна, че тези дуспи бяха извънземни. Тук става въпрос за 5 от 5, но просто толкова категорични, толкова впечатляващи 5 дуспи не бях гледал от много отдавна. Когато знаем историята на Англия при такива изпълнения, не бяхме особено убедени какво ще видим, но тази петица Палмър, Сака, Белингам, Тони и Арнолд, можехме да си заложим главите, че ще вкарат те своите дуспи. Само ще те допълна с една дума. От тия 5 човека дори не би Хари Кейн. Да, при положение, че Хари Кейн не застана зад бялата точка, именно Айван Тони го смени. Той показа една дуспа, която коментираха и колегите в другите студия. Дуспа, която просто няма спасяване. Той до последно гледаше вратаря в очите, фантастично изпълнение. Съответно, англичаните показаха, че са готови да и на този, и в такива обстоятелства да стигнат до победата. Георги каза много важно психиката. За мен наистина Англия показва психика, след като вече втори път ти успя да се измъкнеш от такава ситуация и на мен направи впечатление нещо много ключово. Отборът допусна гол в края на матча. Играчите изглеждаха сякаш нищо не е станало. Сякаш знаеха, че те ще изравнат и ще влезе матча в продължение и там вече каквото Савия покаже. Но наистина тази психика, която показва Англия, защото ние не спираме да ги критикуваме, това е нещо, което е много положително. И когато остават само два матча до трофея, изглежда нещо много ключово. Да, и адски нетипично за тях. Да. Поговорим малко за отбора на Швейцария, защото в крайна сметка той беше много близо също до класиране напред. Стори ли той достатъчно или просто нямаше какво повече да направи в този добой? За мен е честно, този отбор наистина е един пример за това как трябва да се изгражда един национален тим. Наистина Якин е треньор, който не знаеме как би се справили. По-скоро имали сме впечатление как се справяме в клубен отбор, но в национален наистина е впечатляващо. Един състав, който със сигурност не блести от единици с няколко изключения, но като отбор просто впечатляващи. Тази 3-4-3 формация, за която ние говорихме, той е отработил по един феноменален начин. Скоростта, с която разполагат, има въобще динамиката, която ни показва срещу Англия. За мен лично Швейцария беше една идея по-добрият отбор от Англия. Вече когато става въпрос за дуспи, е въпрос на късмета, пък както казахме, англичаните се справиха фантастично в тази част от играта. Все пак обаче Швейцария наистина показа, че заслужено на четвърт финал и с ето толкова малко повече късмет, те щяха да са в топ 4. Само толкова късмет ли липсваше на швейцарците или може би те сбъркаха някъде? И според мен им липсваха две неща. Късмета и малко клас. Да. Малко класа, защото всъщност истината е, че аз съм съгласен с това, което казва Марти. Те
те бяха малко по-добри като, като желание. Като желание, да. Като скорост, може да, би, да. Като скорост, нали, на моменти бяха дори по, по-изненадващи като подход. Отбора, само ще кажа и нещо друго. Отбора показа изключителна сплотеност, но той вече продължава няколко поредни големи форума, нали, години наред работи по този начин. Те са много сплотени, са истински отбор, който иска да постига целите си. В същото време, когато стигнат до някакъв такъв нали, момент, като вчера, няма драматизъм, няма някакъв негативизъм, ало, вижте сега нали, какво стана. Продължава се напред, работи се бавно, спокойно, методично и резултатите си идват. Но истината е, че не им достигна малко клас. Сега имаха добри положения и Бриен Боло, и Зеки Андони, имаха хубави положения, но просто ако имаше там футболист с малко повече класа в самото индивидуално отиграване, да, да, действие, можеха съвсем спокойно да спечелят. Но това липсва, да. Може би Джака, който все пак е Джака, е малко по-съсредоточен върху дефанзивната част от играта, а той може би е един футболист, който може да измисли нещо, нещо такова индивидуално, да я ритне от 25 метра и да влезе. Самия той призна след двубоя вчера, че от понеделник е бил с скъсан влакно, мисля, че в адукторите се оплакваше, за поради което е не можел да, да стреля отдалеч и това му ограничавало играта. Може би това е едно от обясненията. Ами за хората, които, които са спортували, знаят каква, каква болка да имаш не само разкъсано, въобще да имаш разтегнати адуктори. Това е наистина нещо изключително неприятно за един футболист, тъй като там почти всички движения, чисто футболни се случват. Знаеме, че, че Джака е човек, освен с впечатляващи удари от далечна дистанция, с диагонални подавания, отсъщо, които са много, много типични за него, наистина не се видяха. Може би това е било част от проблема, но както каза Георги, индивидуалната класа на Швейцария малко, не достигна малко, защото видяхме един Данен Дой, който индивидуално впечатляваше изключително много, по подобие да кажем на, на други футболисти, които показват, стигат до последното, но не могат да намерят финалното решение, финалната загадка и това пречеше на Швейцария в този двубой. На полуфинала Англия ще играе срещу Нидерландия, който в единствения четвърфинал, който завърши в редовното време, успя да победи Турция от 0 на 1 до 2 на 1, също интересен двубой с късна развъзка. Нидерландия ли беше по-силният тим или просто шансът беше с Олетата? Ами и от двете по-малко. За мен е, аз казах и пред началото на нашото студио, че Турция заслужаваше да, също да, да получи възможност да играе на, на полуфиналите. Все пак обаче Нидерландия с едни 6-7 минути в най-ключните моменти успяха да, да покажат своето превъзходство, своята индивидуална класа и своя характер, който те, те са изградили през годините, тъй като в този отбор има огромна класа. Относно самата среща, искам да отбележа, че турците стъпиха много, много здраво в двубоя. Заложиха на една много дефанзивна постройка с 5-4-1. Самия факт, че Рада Гюлер беше централен нападател, да, в този двубой, ни показва каква беше идеята на, на Монтела. И въпреки това турците поведаха в резултата, изглеждаха много опасни, когато атакуваха и по време на, в, в момента, в който се играеше на контратака. Все пак обаче тези 6 минути на Нидерландия ни показват какво може да видим и в полуфиналната среща. Това ли е силното лице на холандския отбор или просто използваха няколко минути и видяхме някакъв проблясък? Ами аз ще кажа така, за двата отбора. Първо за турците ще кажа. Турците според мен направиха същото, което, което направиха на предния матч. Те излезнаха, нали, благодарение на, на голямо желание, публика и така нататък, добра игра в защита и вече е такъв индивидуален проблясък. Сигурен съм, че много хора, като видяха гола вчера, си помислиха, а, Гърция номер 2. Точно. Сигурен съм, че много хора си го помислили, нали, с тия голове от корнери и така нататък. Да, нали, то това беше. Иначе оттам нататък Холандия, според мен, първо, нали, абсолютно това, което и Марти каза, те са по-класния индивидуален отбор и то като знаем колко всъщност все пак футболисти отпаднаха от този отбор и би трябвало, ако всичко е наред, да са там и щяха да имат съвсем друго лице, друга класа. И въпреки всичко бяха по-добрия отбор, заслужаваха да спечелят. Как да кажа, просто там има футболисти, които първо имат много, от една страна имаш млади футболисти, които дават искра, не говоря за Чави Симънс, например, дават искра, дават нещо по-различно, дават малко по-така интересен подход. В същото време имаш и едни по-опитни футболисти, естествено Депай и естествено Вехорст,
който за пореден път шокиращо за всички се оказва някакъв екс-фактор за този отбор, защото той влиза, играта се променя. Сега предполагам и двамата ще се съгласите, че след влизането му през второто полувреме отбора изглеждаше много по-опасен, макар че той индивидуално няма тая класа, но всъщност дава възможност на футболистите около себе си да играят по различен начин. На фона на това логичният въпрос, защо тогава Кулан заложи на същия състав, който беше пак с Векхорст, и реално този футболист не започва това първенство. Но той Кулан според мен е достатъчно твърдоглав, че да направи абсолютно също и нататката. И няма намерение да прави промени от първата минута. Той има ясна концепция за това как ще подходи. И той в следващия матч ще подходи по същия начин. Той пак ще пусне Векхорст. Нали? Сега зависимост кога бъде получен гол, защото един от всъщност големите проблеми на отбора, че те играят слабо в дефанзивен план. Факт. И получават голове. Там също може да дискутира. Дали Куман в крайна сметка подхожда по доста странен начин, защото ти днес към екът имаш двама доста класни защитници и сега Мики Ван Ден Вен беше един от най-класните футболисти в Тотнъм и направи много силен сезон, толкова много похвали заслужи и той продължава да е резерва за сметка на Дефрай, който сега извиняйте, но аз проверих нарочно статистиката и той има точно 33 мача. Нали, пропуснал е доста мачове за Интер, знаеме Дефрай, да, има опита, има всичко, но този футболист, за мен, въпреки всичко е малко лимитиран. Малко по-бавен е, вчера вкара гол, но пък има какво да се погледне. Имам предвид, по-скоро скамейката на холандците има какво да на нидерландците. Да се придържаме към официалното желание на държавата, но те имат какво да дадат от скамейката, но Куман не желая да го ползва. Той има много ясна и изразена стратегия как ще подхожда и той не смята да прави промени. Може би, че единственият с десен крак, който играе централните защитници, това е единия вариант, но в крайна сметка поведението, което Дефрай вкара, му гарантира най-малкото участието. Делихт също играе с десен крак. Да, но той не се бои. Там е забавен. Иначе ми направи впечатление, че Ван Дайк е футболист с най-много извършени нарушения от началото на първенството, което показва, щом централен защитник на Холандия, Нидерландия е извършил най-много нарушения, това е проблем. Проблемът е много ключов и ти го много добре го отбелязваш. Това е проблем, защото по този начин се вижда, че Нидерландия не може да смогва на футболиста в фазиен план на другите отбори. И когато става въпрос за един Ван Дайк, който сме свикнали да вярваме, че той е коне най-добрия, той е в топ 3 най-добрите защитници в света, и когато той е човека, който не успява да смогне, какво да очакваме от Дефрай? Само да кажа нещо. В случая при него сме свикнали, че той има достатъчната класа да предвижда ситуацията с момент или два. А в момента той малко изглежда на моменти като борец. Той такъв бори ги, нали, нападат. Чисто физически. И да. Там идват и нарушенията. Със сигурност това е проблем. Самия факт, че вчера Турци отбеляза гол в ситуация, в която това поведение могат да го влежат трима играчи. Трима играчи бяха сами пред страната на Арда Гюлер. Това ни подсказва за тези неточности, които ние виждаме в играта на Нидерландия. Относно Векхорст, нещо много ключово. Окей, твърди се, че така Куман няма желание да прави промени, но този стил на Нидерландия се нуждае от таран. Факт е, че Векхорст чисто като качества футболни изостава спрямо всички атакуващи футболисти на Нидерландия. Но просто този стил, който именно треньорът е изградил, е нужен един типичен таран. И това се вижда всеки един двубой, когато имат страда. И ако наистина не се поеме този риск в кавички да се заложи на Векхорст, отборът на Нидерландия може да страда изключително много. Коментираме неща, недостатъци в играта на Нидерландия. Какво беше положителното тогава, за да успее отбора? Само класта ли беше, за да успее да елиминира Турция? Не, аз за разлика от Англия, която критикуваме по други точки, пък при холандците ще кажа, на мен ми харесва този подход и доста енергия. Отбора според мен надгради доста спрямо представянето в групата. Всъщност, последните два мача те демонстрират енергия, изобретателност, интересни са, много така притискат противника и ако той е склонен да греши. Между другото, само да вметна, не знам вие как видяхте гола на Коди Гакпо. Защото аз там дори не съм убеден, че не беше автогол. Те го обявиха, мисля, че официално, че е на Мерк Милдур. Той беше автогол. Точно. Защото, но точно това той е натиск, защото Коди Гакпо през цялото време, той вече пореден матч,
толкова много натиска и бека, и централния защитник, че тези футболисти се разкъсват, не знаят как да подходят. Изобщо създава тая суматоха, която се нуждае отбор, за да вкара гол. Така че аз енергията, изобретеността, този натиск, това желание, доста добро впечатление правя. И другото, което ще кажа, на мен ми изглежда доста сполутени. Мене обаче ми направи едно много ключово впечатление също. Стивен Бергвайн беше предпочетен пред Джереми Фримпонг. Два мача по 9. Точно така. Тук обаче идва един много тънък въпрос, който аз почвам да се задавам. Джереми Фримпонг, Алехандро Грималдо. И двамата вкараха сигурно над 30 гола като крайни бранители за Байер Леверкузен. Спечелиха титла, купа, играх финал на Лига Европа. И двамата футболисти са резерви в своите национални отбори при не толкова феноменална конкуренция. Единия в лицето на Марко Кореа, другия пред лицето на Стивен Бергвайн. И тук вече почвам да се задавам въпросите. Каква е причината и двамата? Тук не става въпрос за един. Тук става въпрос за два различни национални отбора, двама различни играчи. Каква е причината точно тези състезатели да не получават шанс в националните отбори? Дали физически са изключително изпомпани, не мога да кажа, но това е едно така, една червена лампичка, която ми светва и наистина се задавам въпроси дали не е логично решението да не се залага, въпреки феноменално, защото сезон такъв, който направиха тези крайни бранители, може би ние така не помним от десетки години. Наистина с такава класа, с толкова голове и с толкова асистенции от мъжни играчи. Да, само че достигнаха до... Те на практика изиграха абсолютно всички възможности. Абсолютно. Което всъщност води явно до това, че най-вероятно те са изтощени и ни води до това, че всъщност голямата дискусия дали трябва да се намалят мачовете и да се намери някакъв друг подход. Вкарай няколко думи за отбора на Турция, защото той беше с много фенове и съответно напускането му ще поне ще свали до някъде от емоциите, които бяха. Сбъркаха ли турците, че играха толкова дефанзивно в този мач? Аз не смятам, че сбъркаха. Това си беше някакъв такъв подход на Монтела. Много прагматичен, много логичен. Те нямат чак такава невероятна класа да излезнат и да се надиграват. Не бива да подценяваме това, че това е един от най-младите отбори на европейското. Така че не смятам. Монтела подходи доста добре, а и в крайна сметка Турция е една от изненадите на европейското. Те достигнаха до четвърт финал. Мисля, че това беше прекрасно представяне от тяхна страна. Сега повишиха се, може би, заради цялата тая емоция, която създадоха и феновете, нали, те наистина изглеждаха като домакини в един момент, но оттам нататък не мисля. Мисля, че това беше момента. Какво не стигна на този тим на Монтела, Мати? Ами, съвсем, както казахме, най-млади отбор, съвсем малко опит, така малко обиграност. Този отбор, наистина, ако тези футболисти са здрави и работят правилно, при всички положения ще бъдат фактор още дълги години на европейската и не само сцена, тъй като виждаме един Арда Гюлер, който със сигурност получава все повече шансове в Реал Мадрид, един Кенани Йылдыз, който се очаква през този сезон в моят любим Ювентус да бъде, ако не основно, то така доста значима роля да има той. Аз лично така също малко тук в кръга на шегата, ако мога и съм спортен директор на Ювентус, още утре се обада на крайния бранител Кадиогу и ще го взема веднага в Ювентус. Може би и други звънят вече. Един наистина впечатляващ крайен бранител, човек, който не спря от първата до последната минута да бъде опасен в офанзивния план, изключително добър в дефанзивния план. Един Барисио мъж, също младо момче, което играе по целия фронт на атаката. Този отбор на Турция с Монтела, въпреки че Монтела не показваше до сега много впечатляващи умения като треньор на клубни отбори, то националният отбор на Турция изглежда като правилен човек. Благодаря ви за участието. Конта ще продължи да се изучва и тези дни, независимо, че няма двой в някои от тях. До края на първенството сме заедно. Всичко хубаво от нас и до нови срещи.